Здравейте, приятели! Вие сте с Дивата муха. Триона, който реже стълбата на скуката. Аз съм Оги Начев, човека, който стигна чак до Кърджали, за да се поизцапа скал. Вече в градинката пред нас няма, обаче тук ще станем свидетели на откриването на офроуд сезон 2014 и на едно място ще видим най-скандалните машини и пилоти. Гледайте внимателно, защото си заслужава. Дивата муха отлита! Дивата муха! Ето, че тази сутрин се събудих отново в град Кърджали. Причината, предполагам се досещате, е втория ни ден от гостуването ни по повод откриването на офроуд сезон 2014. Нищо особено на пръв поглед. Или не съвсем. Особеното са стотиците превозни средства пред хотела. Като започнем от най-малките АТВ-та и стигнем до гигантските насъскани джипове, направени сякаш да те спасят, когато дойде края на света. Докато се събуждам, отново се замислям как така жителите на града все още не са се вдигнали на гражданско въстание с цел изхвърлянето на шумните пришелци, дошли да щурмуват улиците и околностите на иначе мирното родопско градче. Това в рамките на шегата, разбира се. Въпреки че цялото събитие си прилича от всякъде на щурм. Ние от екипа на Дивата муха никога не бяхме виждали толкова много офроуд машини на едно място. Положението наистина бе пократително, дори малко опасно. Но всичко сякаш вървеше по някаква невидима партитура, дирижирана от организатора на събитието Тодор Христов. Тук в момента всички хотели в радиус 15 км са пълни. Абсолютно, да, което е супер. Хората, и се развиват туризъм. Кърджали отделно има много неща, които да се гледат. И Перперикон, и Татул, ти знаеш, един от най-хубавите исторически музеи. Изобщо за всички е изгодно да го правим това нещо, тъй като има много хора от състезатели, които не са идвали никога в Кърджали. И това е повод да дойде. И става много интересно, получава се, да. Ще се опитам доколкото е възможно да ви припомня какво се случи вчера, въпреки че с приказки не съм сигурен как ще мога да обрисувам апокалиптичната картинка, на която станахме свидетели. На първо място осъзнахме, че сме дошли точно на време за старта, от който всички класове се изстрелваха в посока на няколко стотин километровото трасе, което трябваше да атакуват за време. След като изчакахме състезателите да се втурнат към епичната си битка с природата, запалихме нашето страховито возило, което на фона на останалите машини изглеждаше като детска играчка, и потеглихме да посрещнем кервана на няколко места по трасето. Точно на тези места успяхме да ви покажем, че за един истински състезателен джип няма препятствие, което да не може да бъде преодоляно. Минахме през двуметрови падове нагоре и надолу, карахме в коритата на реки, катерихме гигантски скали, по които не можеш да минеш дори и пеш. Ох, просто останах без думи, защото това, на което станахме свидетели първия ден, беше просто пократително. Най-забавното бе, че за състезателите сякаш всички тези неща бяха просто част от трасето, което трябваше да се мине, и те сякаш грам не се впечатляваха от препятствията. А препятствията, които майката земя и организаторите бяха подготвили, наистина си заслужаваха респекта. В много моменти завиждах благородно и не съвсем на състезателите, защото това събитие беше направено именно за тях. И съм сигурен, че да си част от него е било нещо незабравимо. Организаторите обаче се бяха постарали да направят и жесток кеф на публиката, защото втория ден бе белязан под знака на затвореното трасе. И то на култовото за Кърджали място — огледалото. Гледайте внимателно, защото ситуацията след малко ще започне да излиза извън контрол. Хубавото на затворените трасета е, че ако не са чак толкова големи, могат да бъдат наблюдавани от всякъде. Това беше идеята на трасето на огледалото, да можеш да застанеш и да виждаш добре целия екшен. А повярвайте ми, той беше много и имаше достатъчно за всички. Самото трасе беше много добре направено, защото имаше абсолютно всички елементи, които трябва за да стане едно зрелищно състезание, при това за всички класове. АТВ-та, мотори и джипове. Имаше прави, на които състезателите да заварят, както се казва, гъста на своите машини. Имаше резки и обратни завои и достатъчно препятствия, на които можеш спокойно да отсееш по-добрите състезатели. Предстоеше си една епична надпревара и ние нямахме търпение да бъде даден старта. Малко преди да бъде даден старта на състезанието, с АТВ изневиделица и типично в нейн стил се появи Зори. Може би си я спомняте от епизода на Дивата муха с UTV, където разбрахме, че тя е единственият човек, който има желание да състезава като навигатор с лудия пилот от Велико Търново Цанко. Всъщност, според мен, Зори е и точно толкова психично болна, колкото и пилота й, и не случайно са се намерили и са се превърнали в чудесен екип. Зори се появи окаляне буквално до главата, защото току-що беше завършил 80 км етап със своето АТВ. Зорито,
Драго ми, откъде идваш? Ми от Бейра, от планината. Ма днес какво пак имаш някакъв етап? Да. Аз вече се изгубих да ти кажа, толкова много неща стават на едно място, че просто не е истина. Днеска беше по-къс етап, 80 км. Много кал. Много кал. Да. Ти какво кажа, че си карала без маска 40 км? Не, повече, 50 трябва. Да, 50 може би, защото по трасето влязах в една много дълбока дупка, пълна скал. Всичко, навигацията става цялата в кал, очила, ръкавици, всичко, няма как да си избърша очилата. Да. И в един момент ги махнах, защото трябва да виждам цифрата на километража. След като Зори потвърди подозрението ни, че отново е била една от най-бързите, дойде време и за старта на АТВ състезанието на затворено трасе. Знаете ли коя е любимата ми част от едно състезание? Началото. Когато всички се наредят на старта и няколко секунди преди да бъде развят флага, състезателите форсират двигателите на своите машини и после се изстрелват в облак пушилка и кал към първия завой. Именно за това се наврях точно зад всички АТВ-та да послушам рева им, който за моите уши беше нещо като химн. Това, разбира се, бе доста глупаво начинание, защото в момента, в който тръгнаха, всички буквално бях засипан с прах. Но какво да правиш? Човек се учи цял живот. Както и да е, след като състезанието започна и публиката вече бе обезумяла от вълнение, аз се отправих към набелязаните по-рано точки за наблюдение. Беше зверско. На правата всички раздаваха нечовешка газ. Трасето беше много технично, защото точно след голямата засилка имаше два скока, за които трябва рязко да намалиш и след това много внимателно да прецениш каква скорост да минеш, за да ги прелетиш. Някои, разбира се, минаваха на два пъти, но по-добрите просто прескачаха от един скок директно на втория. Всъщност едва ли мога да опиша цялата емоция на състезанието, но то наистина беше опомрачително за зрителите. Гледайте и се подгответе след това да си изчистите стаята, защото ще станете целите в прах и пръст. Мисля да го направим традиция този офроуд фест или празник, както му казваме ние. Това също откриването на сезона. Това е откриването на сезона, да, за всички категории. Състезанието е кръг от 3 шампионата. Националния рали рейд шампионат, веригата Трофи Чалендж България и X-Cross Чалендж за мотористите. И така изобщо натоварена доста програма. В крайна сметка състезанието завърши перфектно, без аварии или контузии, което естествено и най-важното. След края на етапа с АТВ-тата веднага отидохме да издебнем Цанко Лудия, който между другото стана втори, въпреки че не се беше състезавал с АТВ в последните няколко години. Луда работа, както се казва. Трасето специално тук е много тежко. Много тежко, много камъни. Вчера имахме около 20 км в реката, така на зигзаг, през реката, по камъните, през реката, по камъните. Който оцели. Тук е на оцеляване. На оцеляване и те много хора и ни завършиха. Каквото дойде, това е. Това е съдбата. Да даваме газ, най-важното да се дава газ. Да се дава газ. Абсолютно. Дивата муха. Дивата муха. About that time. We invite you to the slaughterhouse.
Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха, лъжичката сол в кафенството на скуката. Останете с нас, за да видите как банда Offroader G тестват на макс състезателните си машини. Когато се разделихме с Цанко, хумнахме отново към старта, защото предстоеше старта при моторите. Тук специално беше много интересно, защото знаех, че пак ще се раздава газ на ужас и никой няма да си пести силите, за да стане първи. Тук по предварителни наши проучвания знаехме, че ще участват като конкуренти баща и син. А това беше много любопитно да се наблюдава. Как караш след него или караш пред него? Не мога да това много готино да направя. Ами пускам го пред мен, да го гледам. Как кара, ако има нещо да го коригирам. Ма някой път, като даде много газ, не мога да го гоня. Да. Но да се върнем на трасето. Ситуацията беше отново потресаваща. Ревът на моторите и бясната скорост, която караха, ме докараха от такова емоционално нестабилно състояние, че вече си представях как съм част от състезанието, как градя стратегии за изпреварване и тъй нататък. Постоянно трябва да се тренира. Лошото е, че ние не сме професионални състезатели, това ни е хоби и обикновено тренираме само събота и неделя, защото през останалото време сме на работа, естествено, за да мога да се издържаме. В крайна сметка, най-много се откоряваше един състезател с оранжев двутактов мотор, който очевидно просто караше по-бързо от останалите. Впоследствие се оказа, че той е именно сина от тандема баща-син, с който разговаряхме малко по-рано. И така момчето все пак завърши първи. Представете си каква радост е било това за баща му, който караше също с цялата газ на света. Но явно ученикът вече бе надминал учителя си. Тази битка между баща и син сякаш зареди публиката още повече и всички с нетърпение очакваха старта на най-чаканата част от състезанието – джиповете. Приятели, най-накрая дойде време и за тежката артилерия, състезанието с джипове на затворено трасе. Повярвайте ми, не бяхме виждали скоро по-голяма лудница. Не стига, че бяха адски проходими, ами джиповете бяха и много бързи, а и много големи.
Представете си изтерзаното вече трасе, на което до сега гледахме АТВ-та и мотори, как посрещат тежките и огромни машини. Беше зверски за гледане. Дори и малко страшно. В случай размерите, разбира се, организаторите нямаш как да пуснат всички джипове едновременно. Пускаха ги само на по 4. Повярвайте ми, 4 джипа пак изглеждаха мега скандално за гледане. Направата според мен вдиха умопомрачителна скорост, а на препятствията сякаш наблюдах озверели слонове, които се опитват да се прескочат един друг. Всъщност звукът си беше, кажи речи, същия. Пократително, скандално, зловещо. Човек няма как да опише с прости думи цялото това състезание. Всичко се минава на ужас, деца вика. Да, предвид града, в който сме кърджали, нали, предполагат, че тук няма кой знае какви бързи трасета, всичко е камъни наоколо. Предвид това, трасето е горе-долу добре. След като свърши последното за деня състезание, сякаш и аз си починах. Адреналина ми се беше вдигнал сигурно до небесата само от гледане и слушане на зверовете и усещах, че вече съм супер изморен от емоцията. А емоцията беше на космическо ниво. Мале, това е много скандално. Дивата муха! Добре, аз като те питам, понеже трасето, вие сте окопали, това е жестоко на урота. Как се прави едно такова трасе? Това е нещо огромно. С много усилия и с много помощ, и с много хора, много ръчички. Организационният екип е 40 човека и голяма подкрепа получавам от местните офроудери. Да. Мисля, че е една много добра комбинация за това, което се получава тук. Абсолютно. Еволът, жестоко е. Радвам за истински, благодаря и аз много. Не знам какво да ви кажа. След всичко, на което се нагледах, очаквах и извънземните да кацат на средата на затвореното трасе. Само това още не беше станало. Много голямо впечатление ми направи как състезателите бяха супер спокойни и сякаш за тях това си беше всекидневие. След като изчакахме награждаването, дойде време да се прибираме изморени от дългия състезателен ден. Знаете ли кое е единственото, което си мисля? Ако това е началото на офроуд сезона, какво ли ще стане накрая? Не искам и да разсъждавам по въпроса.
беше всичко от Кърджали и от откриването на Offroad сезон 2014. Имаше кълчица, имаше всякакви психопати и като цяло беше супер забавно, което означава само едно – мисията е изпълнена. Искам само да ви кажа едно нещо. Ако случайно някога засечете някой от тези момчета по пътя, тръгнете след тях. Те винаги има с какво да ви изненадат. Аз лично отивам към София, а на вас пожелавам лека вечер с програмата. Беше готино.